Не се съмняваме в това. От господарите на седмицата минаваме към господарите на кухнята. Познайте с кого започваме. Не Ути. Да. Гледаме бързо, лесно, вкусно по БНТ 1. Ути Бъчваров ще демонстрира поредната си виртуозна рецепта. Не слагайте много масло, но без него не става. Освен това, 127 грама. Знаете, че съм пунктуалист в пропорциите. Хладко мляко. Чуде се само как да измеря точно 127 грама. Лесно е, Зоек. Наливаш 200 грама мляко във водна чаша. Така. И отпиваш 73 грама. Вярно. Верно, сещай се за тия неща. Сещай се да... 127 грама. Знаете, че съм пунктуалист в пропорциите. Хладко мляко. Добрата храна е радост за непцето и бич за стройната фигура. Дори да става дума за домашен любимец. Пробеге новини. Дина гледа Лиза от 5 години. Опитва се да я храни правилно, но признава, че понякога това се оказва много трудна задача. Гледам да й давам по-скоро от кучешката храна, защото от другата много дебелее. Когато яде бокуци или такива сандвичи, всичко й се лепи. Ще яде ли един умрял гълъб? Надали. Ми той е кръв. Не, моля ви, така че яде гълъб. Той е умрял, Той хубаво е умрял, ама жената гледа куче, не е лешоят. Не, моля ви, така че яде гълъб. той е умрял, Сещам се за един стар вид. Двама се връща едно време единия. Казва: я, умрял гълъб, а другия вдигна гъла като ме си казал: къде бе? Хуморист! Той е умрял, Аз се сещам, че времето ни за днес изтича. Гледайте ни в понеделник, когато Baby Brother Джебили отново ще яхне метлата. Ти на кой се вика с квазимодума? Комплексарка с комплексарите. Оле, майко, как замириса? Знаеш как замириса, ма? Защото не са къпи. Ние палим метлите и заминаваме, но преди това ще честитим в аванс рождения ден на нашия репортер Илиян Велков, който празнува в неделя. Честито! Янка, честито от мен. Пожелавам и голяма торта, от която да изскочат не кой да е, а Беси и Ваня!